И така, твоя ден продължава. При мен са Евгений Кънев и Михаил Кръстев. Здравейте, господа, и добре дошли при нас. Здравейте. Здравейте. Хубави празнични дни са в момента и въпреки това се опитваме някак да не бягаме и да не загърваме онези пък ключови въпроси и теми, които ще ни затиснат още в началото на 23-та година. Чудя се откъде да започнем, гледайки към енергийната 22-та. Кое остана неразрешено и належащо? Очаква ни нов 30% скок, навярно, на цената на синото гориво. Всъщност нищо от проблемите през 2022 година не е решено към този момент на ниво Европейски съюз, в частност в България. Очакват ни още по-големи проблеми за задълбочаване на тази енергийна криза, която така или иначе стартира още в края на 2021 година, още преди войната, със студената зима, която изживяхме миналата година. За съжаление, сега прогнозите на метеоролозите отново не се оправдават за по-мека зима. Видяхме, че вече в Великобритания имаше много студени температури и голяма част от, всъщност една пета от газовите им хранилища бяха изчерпани в рамките на 6 дни. Ако се запази тази лоша метеорологична енергийна прогноза, именно липса на вятър в Северна Европа, особено и по-студено време, можем да очакваме не просто студена зима, но и много тежка енергийна зима развитието ѝ. И разбира се, това ще се отрази и на цялата 2023 година. Господин Кънев, тежка енергийна зима ли ни очаква? Защото политиците много говореха за това и ни поплашиха. Стигна се до изречение, в което се казваше, ще се касае за човешки животи. Не изглежда да е толкова страшно към днешна дата. По-скоро, може би, от гледна точка на цените е какво ни чака. Значи най-високите цени, които бяха през лятото, няма да бъдат такива. И на практика също това, което виждаме в България, че се опитва да цената се повишава именно заради това, че се опитваме да вкараме газът, който купим през лятото на най-високите цени. Това е което реално движи цената нагоре, но това е реално с лимит. На практика всъщност всички газохранилища в Европа са пълни. Нови инсталации за регазификация постоянно се откриват. Този ден беше в Германия нова. Има нови проекти в Естония, в Полша и така нататък. Тоест капацитета на Европа за газ се увеличава и аз не очаквам в никакъв случай тежка зима. Може би ще има някакви проблеми за следващата пълнение на резервоарите, така да се каже, за следващата зима. Но в момента няма такава тенденция за някакъв непрекъснат ръст или някакви шокови вълни и така нататък, които се очакват на пазара. Тези 30%, за които ние говорим за януари месец, не е ли достатъчно висок ръст, който да притесни всички от тези, които се отопляват на газ? Само да довърша, всъщност пак казвам, тези 30%, за които говорим в момента, това е по причина, че газът в Чирен, който беше купен през лятото и се зареждаше с него, или късното лято и в началото на есента, всъщност беше много скъп. Или трябва да бъде всъщност продаден и се върнат парите за него. А не защото в момента пазарите на цените са много високи и по тази причина скача 30%. Прощавайте, дайте да уточним обаче нещо друго. Това са нови 30% поскъпване от януари или не? Това са 30%, които са на базата на цената, която имаме в момента, но трябва да направим важно уточнение. Чирен, хранилището на България, далеч няма капацитета, който имат европейските хранилища. То може да се използва само за добавка към конкретни моменти, в които мрежата е натоварена. Но ако първо нямаме капацитет на експорт от хранилището, който да захрани цялата мрежа, ако се окажем без доставки на синьо гориво в конкретен момент, също така нямаме самия капацитет на хранилището, е прекалено малък. Започнахме да го увеличаваме в началото на 2022 година, отново след събитията. И като цяло ние не можем да разчитаме толкова на газовото си хранилище, колкото могат страни като Германия, като други европейски държави. Основните притеснения в Европа са именно с това, че може да се окаже недостига на електроенергия да натовари допълнително мрежите и съответно да се използват тези капацитети, които са натрупани през 2022 година. Хранилищата се напълниха, но нека не забравяме, че те се напълниха благодарение на това, че въпреки военния конфликт между Украина и Русия, Европа получаваше количества газ и то сериозни количества газ от Русия. А ако този процес бъде спрям, категорично спрям, по четирите линии, по които се получават
се получаваха преди. Тъй като в момента не получаваме газ по тръбопровода Ямал, не получаваме газ Европа, имам предвид, не получава газ по Северен поток 1, но има два алтернативни източника, по които се получава газ. Това са транзита през Украина и Турски поток. Да. Ако и тези количества бъдат спрени, то може да се окаже, че наистина през 2023 година Европа ще се чуди откъде да набавя това количество газ, за да напълни хранилищата си за следващата зима. А тази зима как и колко ще бъде тежка, зависи до някъде от метеорологичните условия. Възможен ли е наистина такъв сценарий? Вижте, пазарите... Доста апокалиптично звучи, ако Европа започне да се чуди откъде. Значи пазарите реално реагират остро, когато има шокове. Шока беше войната. И политиката на Путин още преди войната реално да подготви тази криза. Защото на практика всъщност той първоначално чрез газохранилища, които бяха взети от Газпром в Европа, осигури този недостиг реално, който се разду като голяма криза по време на войната. И последствие всъщност ограничи самия той доставките. А от тук нататък вече Русия е ясно неблагонадежден доставчик. И това вече се отразява, калкулира навсякъде. Ако си върнете само няколко месеца назад и видите какви шокови прогнози имаше едва не за тежката зима, които на практика всъщност Европа се презапаси даже в момента. Никой не е имал толкова пълни хранилища, както в момента Европа. В този смисъл тази година се очаква да бъде трудна, но не трудна заради недостига на газ или след малко ще говорим сигурно за петрол, а по простата причина, че има ограничения в предлагането, които могат да бъдат отстранени толкова бързо. Но газ ще има и зависи просто вече на каква цена ще бъде. Но няма да бъде шокова цената, каквато беше това лято. Всъщност не мога да се съглася. Няма дългосрочни договори за доставки на дори на втечен газ от страна на Европейския съюз, от Съединените американски щати. В момента живеем в една ситуация, която е много трудна за прогнозиране. Количествата, които могат да се осигурят от Алжир и от Норвегия, не са достатъчни за захраната Европа. И към момента при липсата на дългосрочни договори и при липсата на достатъчно ясна перспектива какво ще се случва в военния конфликт между Украина и между Русия, можем да говорим за една много напрегната ситуация, в която съвсем спокойно може да се стигне до енергийна криза и естествено да се стигне и до цените, които видяхме миналата година, тъй като те не са нещо, което е пиково, нещо, което е безпрецедентно и то няма да никога да се повтори повече. Напротив, докато продължава този военен конфликт, са напълно възможни такива сценарии. Значи, вижте, нещата на пазарите не са нещо статично. Това, че вие когато може да прогнозирате, в случая прогнозирате тежка година, значи пазарите вземат мерки. Предлагането тези, които са доставчи, и тези, които търсят. Ние не знаем в момента как ще се случи примерно китайската икономика, която реално основен потребител на LNG газа в Америка. Какво означава да имате дългосрочни доставки на газ? Няма договори. Добре, ама това не непременно означава, че няма газ. Нали? Това не е също. Означава, че няма договори. Аз казвам, че няма договори. Като няма договори, дългосрочни означава, че няма газ. Има краткосрочни договори на газ и съответно както се... Сега имаше ли реално дългосрочни договори? Продължава да няма, само казах. Разбира се, че по тази причина до сега. Нямаше дългосрочен договор от Америка. От Америка нямаше, няма и в момента. Да, няма и в момента, точно така. Но Америка реално запълни този геп, който имаше, нали, с търсенето. Значи, потреблението. Значи руският газ е намалял, статистиката показва 80% спрямо миналата година по това време. 80%. По 80%. 70% се увеличил американския газ, който е по недългосрочни договори към Европа. И затова казах, че единственият проблем, евентуално не с доставките, с тяхна цена, е как ще се развие положението в Китай. Защото ако COVID-кризата се продължава да се развива... Това ясно. Ами то пазарите реагират на новините. В момента новините са тежки. Кризата на COVID-кризата продължава да се задълбочава в Китай. Икономиката много вероятно влезе в рецесия даже. Нищо чудно и европейските икономики и западните икономики да влизат в рецесия, което още повече намалява търсенето на газ. Добре. Няма такива вечни величини с някакви константни величини на газ. Естествено, че когато има рецесия, намалява потреблението, намалява търсенето на газ и на други суровини, но това едва ли е вариантът, който ние трябва да се надяваме, че ще влезем в много тежка рецесия.
оттам ще се намали потреблението и съответно ще се намалят цените, тъй като това няма как да е устойчиво нито за икономиката, нито за потребителите. А да, цените ще се намаляват най-вероятно, но и заради ограниченията, които се налагат от Европейския съюз, ограниченията, които самите потребители ще налагат, тъй като колкото по-скъпа е една суровина, колкото по-скъпа е електроенергията, която използваме, толкова по-малко ще се ползва. Просто самите потребители, бизнесът в Европа не може да си позволи да оперира на тези цени. Добре. Искам да ви попитам и още нещо. Освен прогнозите за цената на природния газ, възможно ли е България да се озове в ситуация на арбитраж от страна на Газпром и да заплатим 1 милиард, цитират някои политици вече, за нещо, което не сме получили? Очевидно ще се озовем в ситуация, в която ще има арбитраж. Оттам нататък как? Ами да, по всяка вероятност, тъй като да, това са прогнозите, това са очакванията, едва ли ще успеем да се разберем с стискане на ръцете извън такова арбитражно дело. Оттам нататък какво ще се случи? Наистина е, може би, най-сложната юридическа материя, с която може да се оперира. Когато политици или икономисти като нас изкажат по нея, то просто е нещо, което ние коментираме без да разбираме. Арбитражните дела са едни от най-сложните и както виждаме, едва ли претенциите на Газпром, както видяхме в случай с Финландия, едва ли претенциите на Газпром не са подплатени с най-силната юридическа подкрепа, която могат да получат. Тоест, можем само да се надяваме, че ако има такова арбитражно дело, България ще бъде представена много стабилно на юридическо ниво, така че да не го загубим. Да, но да бъде така, ако се озовем в такова дело. Причината да не продължим да работим с Газпром по начин, по който те искат, е по съвет на международната кантора, която съветва България. Няма юристи, няма икономисти. В смисъл, няма икономисти, няма инженери в случай. Има топ юристи, които казват договорите са такива, респективно промяната е едностранна, тя защитава единствено други интереси. Аз съм във вашето студио многократно съм го обсъждал това нещо. Как има два нови посредника, не знаеш на кого плащаш парите, по какъв курс и така нататък. Има много казуси. Другият въпрос е, че сегашното служебно правителство в лицето на енергийния министър прави всичко възможно, а не само той и други, с невъздържани изказвания, нали, да отежни позицията на България. Защото много често при такива дела има значение какви позиции е заемало правителството. Тоест, друга страна по договора. Ако ние сами признаваме, че сме неизрядни и че всъщност реално сме едва ли не сгафили, както многократно се нагнетяваше такова мнение в България, което е абсурдно, по тази причина реално можем по всякакви дела да водим и така. Така съм свидетел между другото как беше предното. Подхода на служебния кабинет за опит на възобновяване на преговори с Газпром, това ще отдаде ли също някаква тези? Пак казвам, това е изключително сложна юридическа материя. Договорът е конфиденциален, ние не сме го виждали. Не, аз не съм го виждал, ако вие сте го виждали. Аз цитирам какво казва White & Case, които са съветници по договора. Да, но на договора ние не сме го виждали, не знаем какво е записано в договора. Естествено, че има юридически екип, който е съветвал да се вземе такова решение. От тук нататък ще видим дали решението е било правилно или не. Надявам се да е правилно, тъй като това са изключително много средства, които иначе държавата ще загуби. Ние вече знаем, че сме губили такова арбитражно дело с Русия. Тогава най-вероятно също юридически екип е съветвал правителството как да действа, но видяхме, че загубихме. Нещата са много по-сложни. Значи, предполагам, са доста по-сложни. Вие трябва да имате две равноправни страни, които да реално да имат аргументи. Когато едната страна, като България, постоянно се проваля аргументите, в предния случай мога да припомня какво се случи. Един чиновник... Загубихме делото. Да, така. Да. Защо го загубихме? Защото един чиновник, без решението на министъра, подписа реално на практика анекс към договора, който стана основание на руснаците да ни осъдят. Надявам и сега се, къде да е този чиновник? Знаете ли къде е в момента? Не, нямам представа. Да, представлява държавата, пак нашата държава в Лукойл. Златната акция. Надявам се в случая да няма пак такъв чиновник, ето, за това който ви обясни... да е подписал нещо, заради което да загубим дело. Съгласен съм с вас, тук, именно истина, когато казвам, че... Националният интерес е да не го загубим точно това дело. Точно така. И по тази причина имаме основание, съм съгласен с вас солидарно, че имаме притеснение да се... Нали, притесняваме, не заради Газпром и техните претенции, а заради позициите, които взема нашето българско правителство. Аз не това ме притеснява. Позициите на правителството са толкова важни в случая. В крайна сметка има договор. Има записани условия в този договор. Да такъв процес. Дали се взимат предвид, знам. Едва ли, в крайна сметка, при подписан договор, или този договор е изпълнен, или не, или е нарушен от едната страна, или не. Това е арбитражното дело. Няма значение какви са позициите, които
този или онзи заема. От тук нататък наистина ние трябва да положим всички усилия да не загубим едно подобно дело, тъй като щетите, които ще са върху хазната, далеч надхвърлят дори възможните по-скъпи цени на доставките на синьо гориво. Господин Кънев, финални думи от вас? Какво да кажа? По кой въпрос? За Газпром или за пазарите? За кое финално да кажа? Ако щете и за Газпром, кажете финално да обобщите позицията си. И другото, което исках да ви попитам, като завърших на нашия разговор, е всъщност България ще има ли диверсификация цялостна наистина от Газпром? България в момента не, вече доста месеци реално не работи с Газпром. И се видя, въпреки заклинанията, че няма никакви ефекти негативни върху пазара. Като случим това, че като цяло средата заради войната в Европа, не само в България, е лош. Така че това бяха абсолютни измислици, че реално не може да работим без руски газ. Сега за петрола ние сме говорили дупа това студия, няма да повтарям. Но връщайки се на проблемите с Газпром, проблемът е в българската страна и начина по който ние защитаваме нашите интереси с Газпром. Това е проблема и аз съм единственото, което в случая, нали, казах и се съгласих, е, че има за какво да се притесняваме, защото се държим неадекватно, като не равностоен партньор, по преговора като реално чиновник на Кремъл. Това е нашето поведение. България се справи с енергийната криза, но не без руски газ, тъй като газа, който се купуваше отново, беше руски, просто през посредници. Разбира се, че България може да се справи без Газпром или без която и да е компания. Стига да има осигурените суровини. Това, което трябва да се направи от евентуално редовно, служебни, няма значение правителства, е да се опита да се договорят доставки на тези суровини, на всякакви други суровини, дългосрочни, които да внесат някаква прогнозируемост в икономиката. Тъй като бизнесът в момента оперира в една много несигурна среда, в която разчита на компенсации от страна на държавата, разчита прекалено много на това, че политиците ще осигурят спокойствието и стабилността, в която той трябва да оперира. Не, това трябва да бъде осигурено, независимо от това кой е на власт. Благодаря ви много, господа. Хубави празнични дни на вас и на вашите близки. Уважаеми зрители, останете с нас. Продължаваме след малко.